Какво е формат? Формата е повтаряща се рамка, която може да използвате в различни ниши и сфери. Целта на тези рамки е да премахнем случайността и когато разберем алгоритъма как работи и какво съдържание бута, в какви кадри трябва да е, какъв звук трябва да е, какво трябва да се говори, какви емоции трябва да предаде, тогава всичко е много по-лесно. Започваме с първия формат. Ще ви дам един пример. Ето е този акаунт тук на продуцентската къща. Първите му 10 видеа в TikTok, които ги качих аз, събраха около 1 милион гледания. И не заради късмет, а защото имах една и съща структура, която знам, че работи и я повторих отново и отново и отново и отново с различни лица и подобни въпроси. И тази структура може да се приложи и за още различни ниши. Не е задължително да е само за тази. Като знаем, че работи, я прилагаме докато не спре да работи. Говорим за 5 основни типа формати. Е ежедневието. И не се мислете, че никой не се интересува от вашето ежедневие. Ще ви дам един пример с ето е това стори тук. Той има към 1600-1800 кликания. Аз нямам толкова харесвания на снимките. Го направих. Сложих опция да цъкна да или не. Само, че се виждаше само опцията да и беше написано име на момиче. И отгоре бях написал новото ми гадже или нещо такова. Вече ви го показах да видите. И какво означава това? Хората ме гледат, искат да видят коя е, но не ме харесват снимките. Те не са привързани към мене, просто са наблюдатели. Интересно им е какво случва в живота ми, дори и да не ме харесват толкова, че не ме харесват снимките. Затова не си мислете, че хората не се вълнуват от ежедневието ви. Този формат работи най-добре, когато е с изненада, конфликт, любопитство или експеримент. Втория формат е предизвикателство. Не знам дали знаете за системата на казината и защо привлича толкова много хора. Това е стратегия, която използваха Тему, да кажем, за да влязат в европейския пазар, постоянно предлагат завърти колелото и може да спечелиш нещо. Хората обожават да има залог. Когато направите предизвикателство, да кажем със случайен човек на пътя, със свой приятел, ако не заложите нищо, клипа е почти сигурно, че няма да се гледа. И най-важното в това е, че хората чакат развръзката, искат да видят кой ще спечели и дали реално ще спечели нещата. И това работи добре за абсолютно всички ниши. Третата ниша е образователната, тази в която съм аз. В нея не очаквайте толкова много гледания, защото хората, които искат да научат нещо ново, 10-15% от обществото и толкова няма. Така че не се надявайте на милиони гледания, там търсите вашите хора. Ако вие сте треньор по плуване, вие ще си намерите хората, които плуват. И не си мислете, че трябва да си експерт, за да имаш такава поредица. Може да си дори ученик, който учи IT и да споделяш всеки ден новите неща, които ти току-що си научил. Пак ще изградиш аудитория, защото казваш им неща, които те не знаят и почва да ти изгражда доверие, особено ако добавиш и ежедневието ти към образованието. Четвърто. Социални експерименти. Обожават ги. Хората ги обожават. Естествени реакции. Да видят какво ще се случи. Дали ще реагират по начина, по който те си мислят, че ще реагират и ще сравнят със себе си. Но повече такива видеа са нагласени и на вас това трябва да ви е ясно. За да стане viral формата, трябва да нагласите видеото. И няма да стане от първия тейк, нито от втория, нито от третия. Запишете го 5-10 пъти, докато не видите, че се получава точно това, което искате. Защото ако снимате 10 минути и го направите набързо, ще получите 1000 гледания. Ако седнете, видите структурата, която работи, помислите малко, приложите нещата, които сте научили тук и снимате 1 час повече, това променя цялата игра. Тогава се правят милиони гледания. Номер 6. Скетчове. Всички ги знаем, всички ги обичаме. А за скетчовете трябва да ви кажа нещо. Вие си мислите сигурно, че трябва да сте актьори. Но ще дам един пример с един наш любимец, Наси Свеж. Той може и да е добър актьор, но той винаги преиграва. Той винаги си прави съдържанието да се припознаеш в него, хваща лошите или добрите черти на хората, главно лошите, и ти винаги можеш да се видиш отстрани в него скетч как си изглеждал в някоя ситуация. И затова скетчовете са много готини и там също има рамки,
които като ги хванете, всичко върви перфектно. Ще ви дам един пример за това, кой се справя в България много добре. Романов Медиа. Малко безплатна реклама. Ако искаш, може да им платиш, нямам никакъв проблем. Те създават само скетчове за TikTok и конвертират наистина добре. Знам някои от брандовете, с които работят и са страшно доволни. Те просто са намерили система, използват едни и същи скриптове за различни брандове и всеки път, тук ще ви покажа, 500 000 гледания, 500 000 гледания, милион гледания. Хванали са рамката, системата и я повтарят отново и отново. Номер 7 за тези, които искат повече engagement, които искат повече да се сближат с тяхната аудитория. Може да правите по техни заявки клипчета. Най-лесно е да питате на стори какво съдържание искате да качвам. Какво ви е интересно от съдържанието ми, за да го качвам повече. Това е анализ, който е задължителен да се прави. А дори да не качвате това, което те искат, пак е хубаво, за да знаете кое при вас върви и кое не върви. Макар че вие си имате инсайтс и си ги гледате. Но най-верните ви фенове, които може да си ги превърнете после в монетизирана аудитория, се привличат най-добре през сторитата. Като ги питаш те какво искат, те на какво се надяват и те какво обичат. Те щом ще ви отговорят, значи ви харесват и биха ви купили нещо. И 8. Трансформации. Някога чудили ли сте се защо, когато дебел човек отслабва, събира толкова милиони гледания? Ами няма защо да се чудите. Хората обичат трансформациите, но само да гледат, не да минават през тях. Не знам, това наистина психологически не мога да си го обясня защо е, но е хубаво да го знам, така че ще си го проверя после. И това не важи само за дебелаците. Това важи също за дома, в който живееш, умение, което си освоил, или доходите ти и развитието в бизнеса ти. И още много неща, които преди не сте можели, вече ги можете. Номер 9. Реакции. Когато реагираш на други видеа, има много голям шанс това да стане вайрал, но ако подхванете вайрал тема. Например, ако видя, давам напълно случайни имена и примери, първо сещам за Емануела. Ако видя Емануела да качи клипче с 700 000 гледания по някоя тема, която не всички са на едно и също мнение, аз ще иззема първите 6 секунди, или точно там, където си казва мнението, за да хвана хулка, хората да го гледат от началото, защото вече знам, че това се гледа, и после да си дам мнението. И на хората, повярвайте ми, интересно им е мнението на хората. Не знам защо. И дори да не е към тях, ами към някоя звезда, която харесват. Така че и това е много добър формат, който може да се повтаря постоянно. Номер 10. Трендовете. Трендовете не са нещо, което бих ви препоръчал. Там е сложно. Там трябва или да е сред първите, или да покажеш уникален ъгъл на тренда, да го промениш леко, да има различна развръзка, защото трендовете бързо се научават, бързо изчезват и ти не оставаш в съзнанието на хората с абсолютно нищо. Така че за трендовете правете някой тренд, ако ви кефи, но не се забелязвате в очите на хората. И какъв е финалният извод от тези 10 формата, които чухте? Не е важно какъв е клипа. Важното е хората да се припознават в него, го споделят на приятели и да можеш да повториш отново същия формат, когато видиш, че върви. Дори да е за различна ниша, дори да е, да кажем, едното може да е за маркетинга, другото е за ден от живота ми, но да са в клипче с един и същи формат. И след това само повтаряте отново и отново, докато този формат не омръзне на хората. Очакваме в следващия модул.